покаже времето. Имаме и коментар от Лорд Краев. Тошко е класа. Няма какво да добавим. Просто ти виждаш, че откакто Тодор Неделев се завърна на терена, всяка седмица е по нашите таблици. Това просто е... Той е страхотен футболист. Той наистина е страхотен футболист. Той прави цялата игра на Ботев Пловдив с такава лекота игра. Аз, между другото, имам едно убеждение за себе си, че той никъде другаде не може да бъде този играч, какъвто е в Ботев. Просто защото свободата, която получава при канарчетата, не може да я получи. Той я получаваше в едни мачове, мисля, че дали не беше при Хупчев в националния отбор, да. Започна да го играе дясно крило и му даде свободата, която има в Ботев, и Неделев, това са му най-добрите мачове в националния. Но просто мен ми се иска да гледам Неделя в Ботев Пловдив и никъде другаде, защото смятам, че това е неговия натурален хабитат. Абсолютно е така. Аз смятам, че наистина е въпрос на време. Просто Неделев да показва какво може с всеки един изминал матч. Според мен се стигне отново до трансфер на Неделев в един момент, но както ти казваш, може би наистина никъде другаде няма да получи тази свобода. Направо, ние го сравняваме с Дебройне, уж на шега всеки път, но аз би го сравнил и с Бруно Фернандеш. Той наистина, миналия кръг, къде беше Тошко Неделев? На 10-ти номер на мястото. Сега е осмица. Ами, това е много интересно, честно казано, и аз бих му разгледал и други показатели. Може да го поканим някой път по време на обзор на нашия кръг. Да погледнем някои негови показатели в дълбочина. Може би ще има нещо много по-интересно, което ще излезе. И както коментирахме, той наистина е нещо страхотно, което се е случило на Ботев Пловдив. Пожелавам му да е жив и здрав, да няма такива контузии като тази, която претърпя, защото той е радост за окото, и се надявам и сега националния отбор също да покаже какво може и на високо ниво. И говоряки за това,